Примата на българската естрада Лили Иванова раздаде предварително напечатани автографи на феновете си в Бургас, с които се срещна в Мол галерия Бургас в петък вечерта. Възрастни дами буквално щяха да се избият в тълпата в желанието си да видят и да се докоснат до голямата звезда. Огромната любов на публиката явно я зарежда и за Лили възрастта сякаш няма значение. На въпрос как живее с злобата и завистта, тя отговори. Живее с омразата, живее с любовта. Аз не си не харесвам. Ако тези, които са се насочили стрелите към мен, знаят, че просто стрелите се изчупват, преди да ме докоснат, смятам, че не биха си кабили енергията за това. В Бургас и Варна Лили Иванова ще направи концерти, които ще бъдат генерална репетиция за изявата и в зала Арена, в която звездата ще пее за първи път. В Бургас концертът ще бъде на 25 август в Летния театър, където ще излезе с Мишо Йосифов, Стоян Янкул, Стунджи, Живко Петров, Веселин Веселинов, Еко, Калин Вельов. На въпрос на грамофона.com коя е любимата й песен, Лили Иванова каза, че всяка песен, която започва да изпълнява, трябва да й е станала любима. Затова обича всичките си песни. Здраве!